Най-лесният начин да си създадеш рецепта за катастрофа в взаимоотношенията с друг човек е да имате разминаване в водещите ценности. Причината за това е, че водещите ценности отговарят, така да се каже, за дългосрочните и не толкова дългосрочните избори, които правим. На практика, като знаеш каква е водещата ценност или водещите ценности на човек, ти знаеш за какво приоритизират да си дават времето, вниманието, усилията и ресурсите. Парите, разбира. Какво искат да правят свободното си време, какво ги дразни, към какво се стремят, какви решения взимат, каква среда създават около себе си и каква среда избягват. Ай сега си представи двама човека с противоположни водещи ценности, как се разберат за това как да е подреден дома, как се разберат за това за какво да си харчат парите, как се разберат за това как да се забавляват заедно, как се разберат за това как си възпитават децата заедно. Сега, на фона на цялото това нещо, това разбиране за важността на подравняването на водещите ценности с значимите други е изключително полезно, защото то може да ти помогне в много направления. Значи веднъж като си избираш партньор, половинка, втори път като си избираш работа и колеги, екип, трети път когато избираш с кой да бъдеш приятел и с кой да не бъдеш приятел. Просто хората, с които се обграждаш, могат да бъдат още предварително оценени на базата на това дали водещите им ценности са в унисон с твоите. И когато не са, това не значи, че са по-лоши хора или че въобще не стават. Напротив, те си страхотни хора сами за себе си. Просто сте толкова различни, че това ще доведе до обтягане. И колкото по-бързо свикнеш с тази идея, толкова по-бързо ще можеш да започнеш да я използваш и толкова по-бързо ще можеш да започнеш да си управляваш живота по-качествено и смислено, така че да се чувстваш удовлетворен и щастлив.